И здравейте хора, днес сме в едно видео на Clash of Clans. Това е базата. Днес няма клан. Не мисля да правя, поне за сега. Това е базата. 9 Титанхол. Коня след един час ще има готово. Имам 5 билдера, като почти съм си дигнал всичко на 9 Титанхол. В днешното видео пусна това да се апгрейдва. Това да се апгрейдва. Ще пусна и... Ще направя 2 атаки, защото няма повече армия. Ще направя и тук няколко атаки, защото имаме един свободен билдър. Да видим къде ще го впрегнем. Между другото, ония ден си дигнах на Танхол 6 и имам много неща да правя. Аз се бях макснал, освен стени. Защото просто много го отземат. Така, сега ще се направим атаката. Ще видите как нападам. Та база е слабичка. Ще видите как нападам. Та база е слаба, ама има хубави ресурси гордо. Ще видите как нападам. Пишете ми съвети. Защото тази армия е много проста. Тук ще си използвам. Тази армия е много проста. Просто така направих я. Защото винаги печелиш, тя е много лесна просто. И затова. Пишете какви армии. Разбира се, имам много, но вие пишете, искам вие да пишете какви армии използвате вие, дали защо играете Clash of Clans. Го ползвам за спестимо малко време. Дали защо играете Clash of Clans? Е въпроса. Скоро може би ще има видео на Brawl Stars или на Minecraft. Може би пък не. Не знам. Но мисля, че победихме, да. Победих. Тъката много е симпъл. И така. Така хора, мисля, че си намерих новата жертва. Изглежда ми много лесна база. Така изглежда. Колко Wizard Тауъри. Не знам как го казвате вие. Тук ще го скръта и така. Така, почваме от... Ето тук искам да почнем. Така. И... От ето тук. Аз съм си измислил една така, може би следващия път ще я направя. И пишете в коментарите в следващото видео дали тази атака ви харесва. Надявам се да. И да видите смисъл даже как атакувам. Обаче май Кинга ще ми умре. Така ми се струва. Може пък и да не умре. Аз не видях, че X-Ball-те се само бият по въздуха, не бият по земя. Това е много добре. Добре, че не бият по земя. Мисля, че тази победа ни е вързана в кърп. Само този Бостон стана малък. Ние убихме Кинга и играта е наша. Това бяха фри ресурси. Не знам, може би моята база да е така според някой. Аз не мисля, че моята база е много силна. Но все пак вие казвайте долу в коментарите. И да, победих, остана много малко. Да чупим още 5 неща. Ще вземем и 200 на купи. Добре, тук сега ще пусна да се прави нещо.
Даже две неща ще отивам да билдера и ще отивам малко в другото село да понаправя няколко апдейта. Апгрейда по-скоро, защото те са апдейти. Май имам пари само за едното. Това такова ли се? Не. Нямам много еликсир, защото вижте просто. Нямам нищо с еликсир, а тук в... дето се апгрейдват спеловете и труп нещо. Труп. Играете и тега. Като хора какво кира, просто не мога да такова втори. А тук с рейд медалите си купуваме то голд и този голд тук. Между другото, това е много добре. Да, добре. Това ще го имам напред. Не го бях видял. Но тук мога пусна... да. Няма да видите сега армията, казвам си избрал. Така хора, направих си атаката за следващото видео. Така, това нека се чупи. Това е сърцето. Още не съм му харесал база, която да му направя, нали? Само това е, което нали виждате. Тук на кемфайерите съм сложил това. Мисля, че те са най-добре. Още няма хеликоптера. Опа. Сега ще нападнем, сега ще атакуваме. И искам много да взема това. Да сложа още един кемфайер. Само че сега ще събереме... чакво. Ще събереме голд. Що не ми дава да го цъкна? Що не ми дава да го цъкна? Това бях тръгнал да казвам, че ще продължим с... Ще събера голд за това. Да го дигна. Даже по-скоро това трябва също да го дига. Искам малко да... тук поне аз тези главите да ги завърша. И нещата може да станат то. Но... много, супер много пари искат. 150 парчета аз имам. 120 парчета, това са около 20 милиона голд. А това е само още от миналият танхолстер. Те са по 240. 240 по 120 са 34,8 милиона. Това са супер много пари. 38 и 20, 58 милиона. Това са много, наистина много пари. Освен това само дигам само стеня, трябва да дигам и другите неща. Които също не са много ефтини. Но има още много време, докато се макснем тук. Пишете долу в коментарите какви поредици искате да гледате. Какви игри са ви готини, забавни. Какво се гледа. То мисля, че го победих. То да. Тя са в другата база. Я да видиме. Това го пускаме тук, за да не ни бие прилепите, които ще пусна в вещицата. Пустете, обърках се. И тук печагата е GG. Сори, печага, ама... просто те уичове са много опи. С много ги искаха, ама... исках и първо да се максна. Айде, GG. 200%, 35 000 голд. Айде, взехме си това. Айде, ще дигнем още една стена. Така. Ще поиграем още малко.
вещиците тук тоя. И вещиците сега така. Пускаме малко от това. Да пускат главните. Сега пускам четворката. За да изкърти това. Къде е единицата? Пускам единица. Целта ми е да щупа всичките, които бият по въздух, основно. Защото прилепите мисля, че тази победа може и да направим. Защото прилепите са много опи. Ето тук. Сега пускаме и някакво стана просто. Още, че батъл машина ми умря. Хубавото е, че щупихме танхо. Да, щупихме го вече. Хубавото е, че имаме 3 вещици. О, не. Какво стана? Ще ми умре вещицата. Не, умре. О, сега ще умре и другата. Не, няма да умре, няма да умре. Защо трябваше да умре и другата? Но другата база на слабичка. Интересна база. Пускаме прилепите. Само трябва да щупи Шар Тауъра. О, не, трябва да щупим и Теслата. Хайден Теслата. Така, малко ни остана. Още малко ни останаха. Това ще бъде, мисля, че победа. Да, победа. О, не. Да, победа. Добре, че Теслата не ми уби прилепите. Почваме, може и последна или предпоследна игра. Той е добър. Стабилна базичка си има. Така. От тук ще почна. Пускам 2. Така, почупи малко тея. Пускам още 2. Преди грешката ми беше, защо просто спамах така. Всичките прилепи ги пусках наведнъж и не мислех кога ги пускам и къде ги пускам. Защото трябваше да се гледат и ситуациите и местата. След това го правих и мисля, че атаките са ми солидни. 63% на такава база, като се има преди, че не е зле. Не мисля, че е зле. Айде, още парички. Ще дигнем още 2 стени. За да ми остане да дигам после само една стена. Още едно такова. Още една страна. Не стена, а страна. Тук вече не знам кога ще ги дигам. Ама искаме това тук да го дигнем. Мисля, че те са много тегави. Защото тук демиджа ще му стане плюс 18. И ще стане още 212, мисля. Двеста и две, не 211. Мобричка. Така. Мисля още една игра и да приключвам с игрите.
игра мисля, че няма да е много трудно. Пускам на 2. Така. Чупи стената. Ето за такива ситуации ни трябва да стане, хора. Примерно, може си седми танхол, ама ти като няма стена и те просто те спукват от бой. Защото моята стена, в смисъл, тази стена я убих с 4 или 5 удара на батъл машина. На другите стени ми отнема по 10-15 удара. Което е супер много и през това време бият много девичи. Който може да не го помнят. Мисля, че те прилепи няма го щупат. Може да го щупат. Не, няма го щупат. Няма смисъл. Така, хора, това ще бъде от днешния клип. Надявам се видеото да ви е харесало. Само ще си пуснем това, за да се дига. Това ще бъде от днешния клип. Надявам се клипчето да ви е харесало. Преснете лайк бутона, като целта за това видео ще бъде 6 лайка. Абонирайте се за клипа с камбанката. Чао, чао и до нови срещи!